Вече трети ден сме в Мароко. Днес сме на една екскурзия, която е доста далече от Маракеш, на около 3 часа път до водопади в Озут. В момента пием абсолютно традиционен ментов чай, на който казват мароканско уиски, тъй като е доста силен. Като цяло съм много интересно очарована от Мароко и Маракеш, но съм... Престолът ми в Маракеш започна супер екстремно. След хиляди видеа, които изгледах колко е опасно и как да не се ходи там, аз попаднах в един от най-хубавите риади, които ни посрещнах с изключителна закуска. Започвам своята обиколка с Джамал Ефна, най-старият площад в Медината, сърцето на Медината. В миналото тук са се извършвали и екзекуции. Ето защо го наричат кървавия площад. Тук ще видите хора, които дресират маймунки, дресират змии, които танцуват, могат да изрисуват ръцете ви с кана. Общо взето всичко, което сте виждали в приказа на Аладин, може да ви се случи. По малките тесни улички в Маракеш ще срещнете какви ли не подправки, сапуни, ръчно изработени пантофи, чехли, колани, да се чуди човек от кое да изброи. Всичко това е ръчно направено. А за любителите на истински напитки, може да опитате пресен фреш от плодове, които са просто изключително пресни и вкусни. Разбира се, опитахме и фреш от джинджър, лимон и захарна тръстика, която се изтисква точно пред теб. И никога не забравяй да пробваш типичните малки марокански улички, които са цветни, красиви, приказни. Можеш да си избереш да си закупиш какви ли не подправки или сапуни. В отделно видео ще ви разкажа малко повече за това какво си купих аз и каква е силата на народните билки в Маракеш. И за да се посмеете малко, това, което прилича на грес, не е грес, въпреки че аз си мислих, че е нещо, с което се смазват машините. Това е нещо като черен сапун за ексфолиация на кожата. В типично малко маракешко кафенце в Медината ето как ни сервират ментовия чай, в който съм влюбена. Но не, Маракеш не е само малки тесни улички, които се опитват да ви продадат какво ли не. В Маракеш има изобилие от прекрасни руфтоп ресторанти, барове, спа центрове, в които вие може да се насладите на приказна, спокойна атмосфера. В отделно видео ще ви покажа как изглежда новия свят в Маракеш. Продължаваме в Бахия Палас, великолепен дворец от 19 век. Сложна мозайка, богата архитектура и скрита градина. Този дворец показва как са живяли богатите мароканци преди години. Нямаше как да не посетя и типичен марокански хамъм. Нямам снимки как ме къпаха, но да знаете, заслужава си да поседите, да ви изтъркате много хубаво и да ви направят страхотен масаж. Тези кадри показват колко великолепен и модерен може да бъде Маракеш, когато излезеш от Медината. Но както ви казах, за това ще има отделно видео. Храната, която хапвахме, цените, които платихме. Защото наистина си заслужава да отделите време както за Медината, така и за новата част в Маракеш. Изглежда вкусно, нали? Да, това са едни от най-известните вкусове в Европа, които се предлагат и в Маракеш. Тук ви показваме няколко кадра, които показват как ние инфлуенсърите все пак снимаме видеята, да не си мислите, че само хапваме. А това е и нашата сметка. 140 евро за това всичко, което хапнахме. В следващите кадри ви показвам и нашето приключение до Озут. Почти 150-160 км преминахме през Мароко, за да стигнем до Озут и до водопадите. Виждате как живеят хората. Нямат някаква плодородна почва. Минават километри на ден от едно населено място до другото. Аз самата бях супер очудена как живеят тези хора. Имат ли електричество? Нямате. И стигнахме до Озут, където си поиграхме с диви маймуни, които ги хранихме, качваха ни се по главите. Имаше моменти, в които аз лично бях доста изплашена. За разлика от Костадин, който просто се нервираше, че са го изцапали. Но водопадите наистина бяха красиви. Заслужава ли си да посетиш водопадите в Озут? Както се шегувам аз, те са нещо като Лондон, в Лондон. Ако никога не ги видиш, ще си казваш, защо не отидох? Но
но пък видиш ли ги, ще си кажеш, абе стават, ама не съвсем. Истината е, че в момента е дъждовен сезон, въпреки че при нас не валя дъжд и затова има толкова вода. В много сухия сезон е минимален шанс да видите такова количество вода от тези водопади. Хубавото е, че посетихме берберско селище, взехме си арганово масло, кремове от арган и пихме истински ментов чай от тази мила дама. Вижте я, колко мило и топло изглежда. Това са снимки от нашия ряд, за да не мислите, че само навън сме ходили. Продължаваме с следващия ден и нашата поредна обиколка на Маракеш. Цветно приказно. И ако някой ме попита, бих ли се върнала? Да, разбира се, бих се върнала. Защото това е място, което носи енергия, хармония, носи мистичност. Научих се лично аз как да сервирам и да пия ментов чай. Научих се на спокойствие, научих се на търпение, научих се на това как да успокоявам собствения си гняв. Защото мароканците са едни изключително усмихнати и дружелюбни хора. Ако се притеснявате и смятате, че Мароко е опасно място, не вярвайте на тези, които ви го казват това. Ние срещнахме страшно много приятели в Мароко. Някои забележителности посетихме, други не. Тези кадри са от Secret Garden. Нещо, което задължително трябва да си купите от Мароко е ето това червило и ето как стои. Супер естествен червен цвят. Препоръчвам на всеки да не го пропуска. Сблъскахме се с трафика. Не е лесно магара и каруца да се разменят с един мотор. Вижте тази красота, как само прецизно е подредена на пазара. В отделно видео ще ви покажа какви красоти си купих аз за избелване на кожата. Ако се чудите защо нямам видеа от музея на Ив Сент Лоран, нямам, защото реших, че не ми се чака 4 часа на опашка, а предпочитам да се разходя, да се снимам, да видя как живеят хората и да усетя истинската култура на Маракеш. И да ви кажа честно, не съжалявам. Тези цветове, тези материи ще останат в сърцето ми завинаги. Разбира се. Има и луксозни магазини. Но, както казах, в отделно видео ще ви покажа как изглежда новата и луксозна част на Маракеш. За сега оставям тези леки впечатления да им се насладите и вие. Ако имате въпроси, напишете ми в коментар. Последвайте моя профил, за да може да разберете повече от моето приключение в Маракеш. Освен това съм ви подготвила страшно много нови видеа, които са от други екзотични дестинации в света, които до сега не съм споделял с вас. Enjoy!